Здравейте, вие гледате Livebox, аз съм Ани и тази вечер сме тук с Big Band Brass Асоциацията и Орлин Павлов в Студио 5. Как сте тази вечер? Аз съм добре. И аз съм много добре. Стана създаването на Brass Асоциацията? Това е един много дълъг процес и той между другото и продължава и до ден днешен. Темата е много дълга, мисля, че няма да ни стигне времето, но вече съществува доста години и до сега правихме само инструментална музика и ще продължаваме да правим, разбира се, но пък реших да разчупя малко така формата. Задължително трябва такъв оркестър, истински сериозен оркестър, както е по западен маниер и американски най-вече, да се правят концерти с певци. И направих така, тъй като сме имали няколко изяви с Орлин, прецених, че би могъл да се справи с една друга естетика в музиката, която е evergreen музиката, джаз стандартите. Предложих му, той се съгласи, събрахме се, репетирахме. Аз вече отговарям сигурно на 5-6 въпрос, но тъй като нямаме. Репетирахме, нещата се получиха много добре. Вчера имахме репетиция с целия оркестър, аз се успокоих, така че концертът може да започне след малко. Смятате ли да продължавате в този аспект, да имате заедно участие? Аз като артист, като певец, не мога да кажа, че чувствам много хубаво на сцената, чувствам се много различно и не знам, този формат ми дава нещо така, може би ще звучи като клише, обаче нещо много истинско, като тръпка. Не съм правил нещо подобно до сега и се чувствам уникално добре, така, за което много благодаря за доверието, защото то си е един вид доверие. Така че ще продължим със сигурност. In time that I have very unladed a time for running out. You're on this date with me. The pickings have been lush. And yet before the evening is over, and you might give me the brush. You might forget your manners. You might refuse to stay. And so the best that I can do is pray. Обмисляте ли разни участия с други гост-музиканти? Естествено, ние ги правим. Значи до момента в клубната ни дейност сме правили няколко концерта с Хилда, тъй като тя е съсобственик на Студио 5. Вторият певец е Орлин. И замисляме така на 26 април един голям концерт в трета зала на НДК с Орлин Павлов, Васко Петров и Хилда, с двама барабанисти. Не се прави в България. Смятам, че ще бъде интересно. Това е така в перспектива. А с разни чужди музиканти? Би било хубаво, стига да има кой да им плати, да дойдат до тука, да им поеме разходите, защото това е скъпо начинание, наистина. Аз лично съм в контакти с една американка, която живее в Холандия, който е много така добър изпълнител, според мен, добър певец, и по-нататък може би ще се прави нещо с нея. Супер. А какви са ви бъдещите планове? Отделно или заедно? Творчески планове. Заедно така нещата тръгват много добре. На 26, както ето спомена, април в залата ни на НДК.
Лично за мен нещо да ти кажа набързо, в друг музикален аспект, в поп така смисъл, в поп смисъл на думата, няма такъв израз, започваме едно турне в 12 града в България, това ще стане в края на март. Живот здраве! Добре, значи хората да знаят за напред. А вие някакви бъдещи участия да са ясни? Аз нямам нищо. За бъдещето не искам да говоря, защото вече съм на такава възраст, като си мисля само за утрешния ден, той да дойде. Оттам нататък вече, каквото Сабя покаже, както се казва, нямам бъдещи планове, просто занимавам се с музика, музикант съм, композитор, пианист, правя каквото и когато искам, стига да има къде да го предложа, да го покажа. За съжаление у нас няма много места, т.е. все още от гледна точка на културата ни куца. Случват се неща, театъра се развива в някаква степен, телевизия, телевизионно, кино и така нататък, но за музиката има все още какво да се желае според мен. When somebody loves you, it's no good unless he loves you. Извинявайте, момичета, извинявайте, че прекъсвам концерта. Извинявайте, че прекъсвам. Мога ли да ви помоля за едно малко уиски да ми донесете? Това номер не го знаех. И към двамата въпрос, който първи иска да отговори. Къде можем да видим за следващи участия, въобще за развитието на Брас Асоциацията и на Орлин Павлов? 26-ти, както ти казах вече. Живот и здраве, мисля, нещо по-мащабно ще се случи в началото на есента. Имаме такъв проект, той може да ти разкаже, мисля, че малко повече за него. Проекта искаме да направим също турне, да обиколим няколко града, както правят рок-бандите, да го направим и ние, но отново казвам, за това си трябва така сериозно, солидно финансиране, за да се случи, защото това е един оркестър от 20 души, плюс изпълнителите, така тежък кораб сме, но не е невъзможно. Това е.